Не винаги по пътя е луксозно, но да пътуваш си е лукс, особено когато има останали билети. Вие как предпочитате да пътувате до морето? С БДЖ или със самолет? Стига да има полети с самолет. Ако БДЖ е добре, с него предпочитам, със сигурност. О, до морето си ходя с кола. Съжалявам, не за вашата анкета. Както знаете, всички се моторизирахме вече и много рядко ползваме. Не съм пътувала сигурно 40 години с БДЖ, но бих искала и бих искала да пътувам като в Ориент Експрес с БДЖ. Ето, примерно, аз живях дълги години в други държави и сега там да отидеш от Франция в Германия или, примерно, да, с влак, не е никакъв проблем. До морето? Да. Може ли с кола и да не избирам нито самолет, нито БДЖ? Особено БДЖ. Не ми се разказва, много неприятно. От може би 12 години не съм се качвала на влак умишлено. С самолет. Това ли са опциите? Друга опция нямам. Нямам. С самолет. Защото е по-бързо и има климатик. Преди години, не мога да се сета коя година беше, предния самолет падна. Имаше катастрофа и следващото ми пътуване беше много така, но много дълги години, може би 20-на години до морето се ходеше с самолети. Не обичам с самолет забавните истории, всичко трябва да е спокойно там. За някой път нискобюджетните компании така правят, че продават повече места, отколкото в действителност съществуват и са налични и се дублират местата. С БДЖ. А имате ли някоя забавна история с БДЖ? Имам много забавни истории. Кажете ли някоя? Ами не е редно, защото работя в БДЖ. При това положение е с самолет, защото железници няма в България. Имаше още самолет София и Юнарок. Там имаше една група българи и някои чужденци, тамошни, които се напиваха и се биха, че излезе с оръжие заместник, там прокурор или какъвто каза. Не, пилот. Добре, жде. С БДЖ е много трудно. Не беше 2016 година, ако не се лъжа. И с една моя приятелка и с моя син, който беше тогава 16 годиш. И беше доста висок, той сега си е висок. И решихме да пътуваме така приятно, комфортно и да си вземе спален вагон. Обаче леглата бяха за деца под 10 години. Добре, че там кондукторите бяха изключително симпатични две жени. Те първо умряха от смях, като ни видяха как ние се мъчим да си легнем. Просто то няма на кого се оплачеш. Това е недопустимо, ама какво да правим? Аз не ходя на морето, защото нямам време.